Здравейте, деца! Аз съм баба Коледа, а днес е... Знаете ли какъв ден е днес? Днес е бъдни вечер. Днес трябва да бъдете особено послушни. Лягате си и утре сутринта, когато се събудите, тичате по делхата, за да видите какво има там. Това е, ако имате елха. Нали имате елха? Защото аз сега ще ви разкажа приказка за едно жирафче, което живеело на едно топло място, където нямало елхи. Това било Коледата на Бони. Навън валеше пухкав бял сняг. Снежинките падаха бавно и красиво върху палмата около къщата на жирафчето Бони. Онова същото жирафче, деца, на което дядо Коледа обясни как да си построи покривите. Нали помните? В тази същата къща вътре Бони подреждаше коледни играчки и се опитваше да си направи истинска елха от тях. Поставяше една върху друга много внимателно и се надяваше никога да не паднат, а да застанат както трябва. Малките отдолу, по-големите по-нагоре и още по-нагоре и още по-нагоре и така, докато всички играчки паднали върху Бони като един огромен водопад. Като тези същите водопади, които имало около него. И тогава Бони се събуди, разтърка очи, огледа се наоколо и нямаше и следа от сняг. А колко много му се искаше да има сняг. Погледна календара върху стената на масата. До Коледа оставаха само 10 дни. Навън безмилостно печеше слънце. На небето нямаше дори едно облаче за разнообразие. И Бони се натъжи. Много му се искаше да покаже на приятелите си една красива коледна изненада, но в този пек нищо не му идваше на ум. Затова реши да се разходи. Взе си сламената шапка, закрачи бавно към къщата на крокодила и крокодила, естествено, киснеше във водата и нямаше никакво намерение да излиза оттам в този пек. Бони седна на брега и зачака. Чака толкова дълго, че накрая заспа. Наведе главата си надолу и заспа. А когато се събуди, усети, че нещо му държи шапката. Ама всъщност май не беше само шапката. Нещо му държеше главата на Бони. Каза Бони, защото не можеше дори да си отвори устата. Каза крокодила, защото и неговата коса беше пълна с нещо много голямо, смесица от жирафски косми, сламена шапка и речни водорасли. Повтори високо Бони. Крокодила бавно се дръпна назад и освободи главата на Бони. Нали съм ти казал да не заспиваш около реката, Бони, каза крокодила. А на тебе кой ти е казал да ми ядеш шапката? Може да ми се повредят зъбите от твоята шапка, отговорил крокодила. Приятелите не се изяждат, казал Бони. Те си помагат, не си правят дупки по шапките и колкото и да е. И в този момент Бони се загледал към шапката си. Дупките върху шапката, нещо много странно се движило там. Няколко светулки се опитвали да излезнат от дупките на шапката на Бони. Бони бързо захлупил шапката към земята, пухнал под нея едно листо и я повдигнал. Благодаря ти, крокодиле, ти си гений! Само че повече не се опитвай да си напълниш корема с мен, казал Бони и изчезнал към къщи. Оставил шапката и листото на масата и зачакал следващия ден, когато Бони ще отиде да посети маймуните. Дошъл следващия ден и маймуните, както обикновено, си седяли на сянка под една друга, само че кокосова палма и ядяли орехи. И като всяко маймунско място по земята се търкаляли какво? Ами разбира се, че празни черупки от изядените орехи. Ама много празни черупки. Бони издърпал едно голямо палмово листо, напълнил го с черупки и внимавал къде стъпва и като го напълнил с черупки, го задърпал към къщи. Толкова бил щастлив,
чичак запял. Зън, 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 топло е навън, на шега хей така прави аз елха. Оставало му само да измисли как да продупчи орехите. Дупки. Дупки. На Бони му трябвали дупки. Тези думи с дупките някак си му звучали много познато и в този момент Бони се сетил за шапката си и вместо към къщи задърпал листото към реката на крокодила. И навън естествено отново пекло слънцето и навън отново било изключително горещо, а крокодила никога няма да познаете къде се бил потопил и дали имал желание да излезне оттам. И затова Бони застанал на брега на реката, построил една цяла плантация от кокосови орехи, подобна на онези пирамиди в Египет, зачакал. Естествено заспал. Събудил се от страшен шум, защото крокодилът ожесточено се борил с орехите. А Бони почакал достатъчно дълго, докато и последния орех паднал надупчен в битката. Тържествено разровил копчината и помогнал на крокодила да се измъкне оттам. Кой е този невъзпитан маймун, дето остави всичките си черупки тук, ядосваше се крокодила. Ама не беше маймун, аз бях, казал Бони. И за какво ти е пък на тебе да разхвърляш черупки тука по брега на моята река, казал крокодила. Първо, не ги разхвърлям, казал Бони. Второ, исках да ги продупчиш, но ти беше както винаги във водата. И трето, не знаеш колко много ми помогна. За какво съм ти помогнал, казал крокодила. Да отида по-скоро на зъболекар с тези надупчени черупки. Сега кой ще ми почисти зъбите? Ами като се замисля, казал Бони, като се замисля още по-сериозно и още по-дълго като почна да мисля и като разровя всичките си мисли и освен това като се напрегна, казал крокодила, ти ще ми почистиш утре зъбите, преди да ме е заболяла главата от твоето мислене, защото следващия път не знам дали няма да продупчи малко от твоите уши, докато дремеш наоколо. Крокодила наистина бил сърдит и затова Бони побързал да си тръгне. Все пак трябвало да измисли как на другия ден да му почисти зъбите. Оставаха 8 дни до Коледа. Бони продължаваше да гледа замислен календар. В този пек една коледна изненада би зарадвала дори сърдития крокодил. Затова Бони излезна и бавно се запъти към средата на полянката. И той не знаеше защо. Ходеше и просто ходеше. Дори не гледаше къде стъпва. И точно тогава Бони се спъна. Как само се спъна в един лиян. Полетя към лияна като истинско подплашено пиле. Уф, лияни, глупави лияни, мислеше си Бони, докато падаше. Падна и докато се съвземаше, взе да си повтаря. Лияни, ама не са глупави лияни. Полезни лияни, много полезни лияни, особено ако не се заплиташ в тях. Лияни, точно така, трябват ми лияни. Развика се накрая Бони и хукна обратно към маймуните. А маймуните, както знаем, се правят с люлки и се люлеят на лияните. А лияните пък се увиват около дърветата. Бони седеше, гледа се и се опитваше да измисли как да занесе толкова много лияни вкъщи. Хвана една от тях и я задърпа. Дърпа и естествено падна. Краят на лияна се омота около един камък и се търкули надолу по реката. Като топка. Като голяма, само че древна топка. А на Бони му беше все едно. Представи си, че това е една голяма снежна топка и хукна да я гони, преди да е паднала в реката. Успя да я хване много малко, преди крокодила да е надупчил и нея. Здравей, каза Бони, не я яш, моля те. Защо тогава си ми я донесъл, казал крокодила. Аз съм я донесъл, за да ти изчистя зъбите след вчерашните орехи. Измисля го най-накрая Бони и си отдъхна. Сега, отвори си устата. Аз ще сложа края на топката между зъбите. Ти ще започнеш да я дъвчеш
аз ще започна да я дърпам. И няма да си затваряш устата, докато не ти кажа. Разбра ли ме? Разбрах, казал крокодила и си отворил устата. А Бони започнал да дърпа лияниките към къщи. 3 дни Бони дърпал лияните, докато купчината пред неговата къща станала висока, колкото самия жираф. Тогава жирафчето отишло при реката и казало на крокодила: сега вече можеш да си затвориш устата, защото зъбите ти са изключително почистени. Защо? Попитал крокодила. Знаеш ли колко ми беше удобно? Храната сама влизаше в устата ми и аз само гълтах. Гълътнах един слон и една костенурка и няколко маймуни и няколко светулки и я веднага да ги изплюваш, казал Бони. Лош крокодил такъв! Колко пъти да ти казвам, че приятелите не са за ядене, приятелите са за играене. Добре де, отговорил крокодила и изплюл всички животни и се гмурнал във водата да търси нещо друго, неприятелско за ядене. Нещо, което било изключително Бони неприятелско. В следващите дни Бони се заключил вкъщи. Започнал да нанизва празните черупки от кокосовите орехи на лияните. Свършил всичко в деня, точно преди Коледа, в този ден, в който и днес. И сега е момента, казал си Бони с много труд, извадил нанизаните лияни на поляната под палмата, занесъл шапката с листото и светулките и един надпис, на който пишел: тук съм. Сега оставаше само да закачи всичко на голямата палма пред къщата. Като се вземе предвид, че палмата беше 3 пъти по-голяма от Бони, това никак не беше лесна работа. Затова не беше лесно нито за него, нито за палмата. Бони хвана листото в уста, на лияните си ги усука около себе си и шапката и започна да се катери към върха. Някак си успя да стигне и сега оставаше само закачването. Започна да увива лияните отгоре надолу. Толкова се залиса в увиването, че дори не чуваше смеха на маймуните, които се бяха събрали около палмата. Ха-ха-ха, жираф се люлее на лияни, жираф се люлее на лияни, не смееха. И се смееха маймуните и не спираха да се смеят на лияните. Какво се смеете? Провикна се отгоре жирафчето. И още по-тъжно. Какво се смеете? Провикна се крокодила. Събудихте ме. Докато аз ви ядох, не ви беше смешно, нали? И докато Бони ви спасяваше, пак не ви беше смешно. И аз сега да видя как със смееща стъпка всички ще се качите на дървото, за да помогнете на Бони. И маймуните, изплашени от крокодила, се покатериха на палмата и закрепиха всички лияни с всички нанизани кокосови орехи и кокосови черупки по тях. Междувременно се беше стъмнило и когато всичко беше готово, светулките излезнаха от шапката и започнаха да кръжат около лияните. Колко си красива, каза една светулка на една друга, която преминаваше край нея. И една по една всички светулки заблещукаха в мрака, като малки лампички. И точно тогава, точно тогава Бони чу звън. И странно защо го чу от небето. Една шейна с 9 елена се спусна към украсената палма, от нея се изсипаха подаръци. Ама много подаръци и една специална бележка, на която пишеше: Весела Коледа, Бони! Благодаря за елхата. С обич, дядо Коледа. Мили деца, това беше нашата приказка. Тя беше дълга точно 1 метър. Точно толкова ви остава, докато шейната на дядо Коледа кацне на покрива. Бъдете търпеливи. Лека нощ, а с мен ще се видите чак до година. Весела Коледа!